Намираме се вече в последната седмица на месец май, именно периода от 25 до 31 май 2026 година, и сега ще си поговорим за астрологичната прогноза през тази седмица, в която Вселената буквално ще ни разтърси. Едни по-малко, други повече, за да ни събуди. Защото ни предстои период на изключителен интензитет, много емоционално нагнетяване и мощни съдбовни обрати, тъй като се намираме в цикъл на нарастваща луна, който пък цикъл ни води право към грандиозното пълнолуние в края на седмицата и в последния ден на месец май, именно 31 май. През тези 7 дни планетите образуват едни конфигурации, които няма да ни оставят пространство за пасивност. Фоново те ще действат през цялата седмица, ще действат сили, които ще изискват радикално преструктуриране на финанси, на дълбока лична трансформация, слагане край на илюзиите на връзките. Разбира се, при всеки ще е различно, но това ще засегне всички нас. Енергията ще ни приведе през истински кризисни точки, много борби за власт, сериозни уроци по зрялост, тъй като и Плутон и Сатурн са намесени, но тук целта е една, именно пълното ментално освобождаване, но това ще се случи само ако работим осъзнато с тези енергии. Преди да започнем така да проследим този динамичен сценарий стъпка по стъпка и да разберем какво и как и защо предстои да се случи, искам да благодаря на всички вас, които сте тук с мен в това пространство на YouTube канала Astro Voice. Аз съм Илейн. Благодаря ви за подкрепата, благодаря на всички от вас, които ще сложат по един лайк на видеото, ще споделят, ще коментират. По този начин вие ми давате най-голямата мотивация и желанието да продължа да работя и тук в YouTube, тъй като аз наистина съм изключително заета. Ако желаете по-дълбоко да разберете себе си, своя житейски път, може да поръчате личен хороскоп на имейл astrovoice@bbv.bg. Също така може да видите описанието под видеото. Там съм разказала повече за моите авторски енергийни гривни и за астрологичния наръчник, както и книгата "Спри да се бори с живота". Всички продукти са мои авторски, създадени от мен и с една единствена идея: да помогнат за повече яснота, повече баланс, защита и вътрешна сила, особено в по-напрегнати астрологични периоди. Информация за поръчки и всички материали ще намерите в описанието под видеото, както и за личен хороскоп. Благодаря ви, скъпи приятели, благодаря, че сте тук и нека да продължим с седмицата, да видим ден по ден и стъпка по стъпка. Още в понеделник, на 25 май, се задейства така като най-наситения и трансформационен ден, който ще започне с огромно вдъхновение, но ще завърши с истински вербален пожар. Защо? Още в ранните сутрешни часове ще се активират два изключително подкрепящи аспекта. Първо, Марс в Телец прави точен секстил. Това е хармоничен подкрепящ аспект със северният лунен възел в знак Риби на 4 градус. Този транзит ще даде много силен съдбовен тласък на хората с планети в първите 5-6 градуса на земните знаци Телец, Дева и Козирог, както и на водните Риби, Рак и Скорпион. Сутринта е перфектното време в понеделник за реални практични действия, за повече заземяване на дългосрочни проекти, защото Марс тук ще ни даде и над, а пък възелът именно той ни сочи правилната еволюционна посока. Веднага след това Слънцето в знак Близнаци формира друг подкрепящ хармоничен аспект секстил с Нептун в знак Овен. Отново около 4 градус, засягайки силно първата декада на Близнаци, Овен, Лъв и Водолей. Първата половина на деня ще ни донесе творчески прозрения, много изострена интуиция също ще има. Тук, ако имате нужда от някакви нестандартни решения или искате да проведете успешни преговори така с повече емпатия, именно да го направете тогава. Обаче с настъпването на вечерта в понеделник
емоциите рядко тук ще натежат и реалността ще ни удари, както се казва, право в лицето. Аз знаете, че не обичам да спестявам нищо, и хубавото, и така не мога да кажа лошо, защото то хубаво и лошо няма в астрологията. Както се казва, и мажорните и минорните аспекти. Слънцето в знак Близнаци застава в точен квадрат към лунния възел в Риби на 4 градус, което ще предизвика вътрешно раздвоение у мутабилните знаци, най-вече Близнаци, Риба, Дева и Стрелец в първата декада на тези знаци. Вечерта може да донесе усещане за блокаж, разминаване между ежедневните ангажименти с някакви по-висши наши цели. И ситуацията ще ескалира в късните часове, когато Меркурий в Близнаци влиза в остра, точна опозиция с Лилит. Лилит е черната луна в знак Стрелец на 17 градус. Този транзит ще разтърси най-силно хората с важни планети между 15 и 19 градус на Близнаци, Стрелец, Дева и Риби. Така че очаквайте вечерта така да избухне една вълна от някаква токсична комуникация. Пазете се от манипулации, клюки, фалшиви новини, защото Лилит тя провокира с много фанатизъм и желание за скандал, докато Меркурий пък търси суровите факти. Така че избягвайте изясняването на отношения в този момент, защото думите наистина могат да режат доста надълбоко и да имат дълготрайни разрушителни последици. Във вторник на 26 май напрежението преминава в по-открит сблъсък на Титани, но денят завършва с триумф, тъй като в ранното утро се задейства един от така, образно казано, най-опасните аспекти, дори за годината бих казала. Това е точният квадрат, напрегнат аспект между Марс в Телец и Плутон в Водолей на 5 градус, и този аспект ще удари брутално хората с планети или асцендент между 4 и 7 градус на фиксираните знаци Телец, Водолей, Лъв и Скорпион. Казвам брутално, не в лошия смисъл, тъй като винаги може да има и добър. Пак казвам, в астрологията няма черно и бяло. Винаги има и сенчеста, и хубава страна на нещата. В практическо отношение сутринта на вторника носи борби за власт, финансови кризи, силен натиск от институции. Така че избягвайте всякакви конфронтации, тъй като опасността от разрушителни действия наистина може да е огромна. По-скоро канализирайте тази уникално мощна сила по Плутон и Марс единствено в някаква физическа тежка работа. Това ще смекчи енергията. И спасението всъщност идва вечерта в вторник, когато Слънцето в Близнаци прави един великолепен подкрепящ тригон с Плутон в Водолей на същите 5 градуса. Този аспект дава една зелена светлина и огромна, регенеративна сила на въздушните знаци. Близнаци, Водолей и Везни, както и на огнените Овен и Лъв в първата декада, да кажем, на знаците. И най-вече в първите 7 градуса. Вечерта Слънцето ще освети причините, може би, за сутрешния хаос и ще ви даде перфектните инструменти да поемете контрола обратно, да проведете някакви влиятелни разговори или пък да превърнете именно настъпилата криза в ваша лична победа. След това следват няколко дни на утихване и в петък, но все пак тези аспекти си действат през цялата седмица, нищо, че няма точни аспекти в същите дни. В петък вече, на 29 май, космическата сцена тук ни поднася доста суров урок по емоционална и финансова зрялост. Още в сутрешните часове Венера в Близнаци влиза в точен напрегнат квадрат с Сатурн в Овен на 11-12 градус. Този аспект мога да го нарека изтрезняващ. Той ще се усети най-болезнено от хората с позиции между 10 и 14 градус на мутабилните знаци, Близнаци, Стрелец, Дева и Риби, както и на кардиналните Овен, Везни, Рак и Козирог.
Така че петък също носи усещане за хладина, емоционална дистанция. Може да се усещаме и така да усещаме една самота. Тъй като Венера тя иска лекота, но пък Сатурн изисква повече отговорност, поставя някакви твърди граници. И тук, между другото, петъка е много, много ключов за връзките, защото такива връзки, които са базирани на несигурна основа, ще бъдат подложени на тежък изпит по Сатурн. В финансов план аспектът пък налага строги ограничения, възможни са забавения на пари или някакви неочаквани разходи. Затова именно петък е абсолютно противопоказен за покупки и всякакви инвестиции. Използвайте момента по-скоро за една реалистична равносметка на вашите ресурси и на вашите отношения. Кулминацията на цялата седмица, както споменах и в началото на видеото, настъпва в неделя на 31 май с така грандиозно, емоционално, взривоопасно пълнолуние в знак Стрелец, което се случва точно в 11 часа и 44 минути, мисля, че беше в 9 градус и 55-та минута. 9-10 градус на знака. И това астрологично събитие ще се усети като една лична революция и затваряне на голям житейска страница и осветляване на житейски теми в живота, най-вече от хората с Слънце, асцендент, зодия или важни планети между 8 и 12 градус на мутабелния кръст. Именно това са Стрелец, Близнаци, Дева и Риби. Пълнолунието ще изнесе на повърхността големи истини, може да се разплетат някакви лъжи или да ни изправят пред някакъв кармичен избор между суровите факти на реалността на Слънцето в Близнаци и голямата житейска философия пък на Луната в Стрелец. Но спасителният пояс тук по това пълнолуние е подкрепящия тригон, който Луната формира с Сатурн. Това ще внесе така хладнокръвие, зрялост и стабилност в нашите решения. На физическо ниво, между другото, това пълнолуние изисква огромно внимание към здравето, тъй като органите, управлявани от знак Стрелец, ще бъдат изключително уязвими и чувствителни, така че погрежете си допълнително за черния дроб, бедрената и опашната кост също така. Под сериозно напрежение ще бъдат и мускулите на тазобедрената става, тазобедрения плешлен и лобалния мускул. Тъй като черният дроб, той преработва натрупания гняв, емоционалният и физическият детокс през уикенда именно ще са наистина задължителни. Избягвайте всякакви тежки физически натоварвания в областта на таза и бедрата и дайте на вашето тяло почивка. Видяхте как тази седмица ни привежда през огън и изпитание, но целта именно тук на планетите е да ни освободи от всичко фалшиво, което е в нашият живот. Ако желаете да станете член на YouTube канала Astro Voice, може да го направите. Също ще видите как в описанието на видеото, тъй като членовете значително по-рано от всички останали се здобиват с информация за новите видеа. Публикувам предварително част от най-важните прогнози и анализи, за да имате повече време да се подготвите така за предстоящите транзити, а те не са малко, повярвайте ми, и такива по-силни астрологични периоди. Освен това, за всички абонати, членове на YouTube канала, вече има специално видео, посветено на изключително важния транзит, който предстои от края на месец юни, а именно това е транзита на Юпитер в знак Лъв и неговото влияние през следващия период. Това е транзит, който ще промени темите около нашата лична сила, самоувереността, любовта, творчеството, финансите и желанието ни да заемаме по-централно място в живота. Линкът към видеото, както информацията за членството, авторските ми продукти и всички важни материали ще намерите в описанието под това видео. Също така са налични всички астрологични прогнози за месеца юни, за всеки един от зодиакалните знаци, така че може да ги прослушате, за да сте в крак с астрологичните събития за месец юни.
В заключение на този дълбок седмичен анализ е много важно да разберем едно основно нещо, а именно, че Вселената не ни изпраща тези кризисни аспекти, за да ни накаже по някакъв начин, а именно за да ни принуди да се еволюираме, тъй като ние сме хора, ние трябва да се движим, ние трябва да работим с енергията. Всичко е енергия около нас. Не можем да стоим закостеняли на едно място. Няма как. Всичко е цикъл. И с този цикъл на Вселената, ние като човешки същества, ние също трябва да се движим. И цялата динамика на този период, преминаваща през взривоопасния квадрат на Марс с Плутон, изтрезняващия сблъсък на Венера с Сатурн и финалното пълнолуние в Стрелец е именно създадена с една единствена цел. Тази цел е да разруши илюзиите, които ни държат в капана на старото и сигурното, тъй като всеки един човек от живота има някакво местенце или някаква област, която стои в това нещо. И това вече зависи от личния хороскоп. Там, където попадат тези аспекти, в домовете, които попадат, какви аспекти правят с останалите монатални планети. Нали? То всичко не е толкова просто, колкото може да бъде обяснено. Всичко е закодирано в нашата лична натална карта. Това, което споделям сега за всички нас, по един или по друг начин някъде ние ще го усетим. Разбира се, при едни повече, при други по-малко. Но именно всякакво неработещо статукво тук можем да го преработим именно с подкрепата и осъзнаването на тези транзити и аспекти. Защото когато Марс и Плутон се сблъскат, именно те искат да ни научат как да управляваме нашата лична сила без гняв. Когато Венера и Сатурн пък ни носят тази хладина, именно те ни показват реалната стойност на нашите връзки и финанси. И това пълнолуние в Стрелец пък ще освети голямата житейска истина, която дълго време може би сме отказвали да забележим. То ще освети нещо там. Реалистично погледнато, предстоят 7 дни, в които няма да можем да се скрием така зад повърхностни оправдания, колкото и да ни се иска. Умът ни ще бъде провокиран от опозицията на Меркурий с Лилит, черната луна. Затова най-силното ни оръжие през тази седмица ще бъде абсолютната честност към нас самите и към другите и способността от наша страна пък да проверяваме фактите преди да реагираме емоционално. Скъпи приятели, аз ви призовавам в никакъв случай да не се страхувате от напрежението в сутрешните часове, които предстоят на вторник и петък, защото именно там се крие нашият най-голям потенциал за растеж. Така че използвайте пък вечерните часове за регенерация, за стратегически решения, уикенда така посветете на един детокс, грижа за уязвимите зони на вашето тяло. Всъщност помнете, че Сатурн подкрепя само онези структури в нашия живот, които са изградени с какво? Истина, дисциплина и личната отговорност. Така че прегърнете промяната, погледнете истината в очите и позволете на това пълнолуние да ви освободи от всичко излишно. Пожелавам на всички една прекрасна седмица!